Здравейте хора, днес ще правим видео на Brawl Stars. Като цяло няма много игри, но съм доста малко купи също. Няма много герои, ето ги, имам 28. Има оферта в шопа. Създайма мод. Вижте колко герои трябва да апгрейна. Така. Трябват ми още малко, за да отключа Макс. И съм 5436 купи. Така. Пишете долу в коментарите каква игра искате да играм в следващия епизод. Забавих се малко, защото бях болен. Затова не снимах доста време видео. Извинявайте за което. Цяло видеото ще е някъде около 30-40 минути или 20, не се знае. Харесайте видеото, абонирайте се с камбанката, subscribe. Хора, ако искате да направим втора част на това видео, трябва да стигнем 1000 лайка. Ако стигнем 1000 лайка, правим това видео на Brawl Stars втора част. Това ще е първа част. Не, малко съм. Ако искате още някакви игри, пишете в коментарите. И трябва да стигнем 1000 лайка и ще направя видео на Brawl Stars. Това видео като цяло може да е къде 20 минути някъде. Или 10. Видеото ще е 10 минути. Втората част ще бъде доста дълга. И когато стигнем 1000 лайка, тогава ще направим видео на Brawl Stars, втора част. Не знам защо го обяснявам 500 пъти, ама да си знаете. Хора, ако знаете, аз се пише Дейвид Боса, иначе канала ми се казва Боса Ninja 1000. Вие си знаете, бе, хора. Какво да ви казвам?
Във втората част ще включим един човек. Хора, още 5 минути трябва да снимам и трябва да приключвам първа част. Втората част ще бъде... Добре, ако стигнем 1000 лайка, правиме 1 час видео на Brawl Stars. Съгласни ли сте? Ако стигнем 1000 лайка. 1000 лайка не са чак толкова голяма цел. Хора, пишете отдолу в коментарите кой ви е любимия герой. На мен ми е Нита и Скил. Не, тарче, марче. Yes. Не. Хора, приключваме видеото тук. Чао!